Обичта. Обичта винаги се отплаща, независимо в коя област е. Лекарите трябва да обичат пациентите си и така да им дават онова, от което те имат нужда. Характерна особеност на анестезиолозите са уважителното и състрадателно отношение към болните и техните семейства. Доктор по образование плюс обич към пациентите е равно на лекар. И обичта се връща. Зачитам ви малка част от книгата «Анестезиологът и аз». Нейн автор е професор доктор Вилиан Платиканов, началник на клиниката по анестезиология и интензивно лечение към университетската многопрофилна болница за активно лечение Света Марина. Здравейте и добре дошъл. Здравейте, добре заварили. А нейн редактор е доктор Виктор Желев, лицево-челюстен хирург към университетската болница Света Марина. Здравейте, добре дошъл. Здравейте, благодаря, добре заварили. Да ви представя ли творческия псевдоним? Валиден ли е все още? Още валиден. Би Воланд, здравейте. Много здравейте. Се радвам, че сте ни на гости в студиото. Искрено удоволствие. Благодаря, взаимно е. Професоре, доктор Желев ни донесе вашата книга като един истински продуцент. Представения и ние решихме да ви поканим в екип да поговорим за нея в навечерието на 7 април. Така, ако може да започнем с няколко думи преди празникът на лекарите. Да, ще започнем. Разбира се, първо искам да поздравя всички наши колеги, които ни гледат и тези, които ни гледат с настъпващия празник след 2 дни, 7 април, да бъдете здрави и обичайте болните си. Така бих искал да пожелая на всички да вършат своята работа. Доктор Желев е редактор, той е хирург. Винаги има едни особени връзки между хирурзи и анестезиолози. Те често пъти са редакторски. Понякога ние редактираме тяхната работа, понякога те редактират нашата. Тук се получи нещо отново в областта на културата и на изкуството, така да кажа. Книгата е нещо, което не знам как точно да определя като жанр. Написан моя опит, пречупен през моите виждания, пречупен през личните ми изживявания, без тя да е мемуарна книга, без да е лична. Но личната или емоционалната нишка се намира навсякъде в нея. Всъщност, идеята ми хрумна, че имам тогава, когато изведнъж установих, че имам близо 40 години трудов стаж, от тях болшинството около 38-9 са анестезиология. И каквото и да е, има много неща, които съм научил, много неща, които съм натрупал като опит. Реших, че мога да ги споделя и на някой да бъдат полезни. Ако реши да я прочете, разбира се. Планувахте ли написването или имаше процес, който така ускори желанието ви да я създадете, да имаше повод? Не съм планувал нищо. Просто една сутрин така се събудих. Като си пиех кафето, реших, че има какво да кажа. Искам да го кажа. Айде, нека да го напиша, пък дали ще го публикувам, дали ще го оформя по някакъв начин, ще мисля по-нататък. Писах, безспорно съобразявах писанията си с актуалните ситуации в анестезиологията у нас и в света. И после реших, че мога да го оформя и да го напиша, да го издам това писание под формата на книга. Анестезиологът и аз е едно заглавие, което наглед е игра на думи, но не е така, защото всъщност искам да кажа, че професионалистът е една част, личността е друга част, това, което излиза като цяло е някакъв вид комбинация. Хората, които я четат, ще разберат дали е добре, дали не е, дали намират себе си в опита, който аз представям, в случките, които на мен са случвали, които са част от тях, разбира се, непрекалено много са вътре в написаното. И на някои сигурно ще хареса, на други може би няма да хареса, трети ще бъдат безразлични. Считам, че точно това трябва да бъде и това е нормалното, защото хората сме различни. Доктор Желев, как вие се явихте като редактор на творбата?
Беше ми много интересно, ми беше много да работя по тази книга. А да скрия, че професор Политиканов ме помоли да я редактирам. Беше ми много, повтарям пак, ми беше много интересно да работя върху текста. Книгата ми така завладя със своята нестандартна, доста оригинална линия на представянето за, на своята работа като анестезиология. А тук ще отворя скоби, че професор Платиканов, дори да не беше анестезиолог, а някаква друга специалност, той пак щеше да влага през тези цели години от работата си лично отношение. Защото един истински лекар, ако няма лично отношение, лична болка, лично преживяване към работа с болните, няма да се получи. А той успява. И книгата е в резултат на неговия многогодишен опит и не крий пред читателите себе си, което е доста почтено. Тоест представя себе си пред читателите, което е чудесно. Професоре, какво могат да научат читателите за вас като професионалист и в лично качество от книгата? Първо, възрастта ми. Второ, нещата и по-скоро местата, по които съм работил, в които съм работил, специализациите, позициите, които съм заемал. От това произлиза и естеството на писанието вътре, защото то е фактите, които са отразени, заключенията, които са изписани, те са на основа на този опит, който съм натрупал за около 40 години. Работата с, в екип с безброй, с много хора, с много колеги от различни специалности. Личното ми отношение всъщност го има почти накрая, към края на всеки раздел. Те са 12 или 13 раздели, обобщено в едно, две или три изречения. Какво мисля аз за това, за този конкретен проблем, който е разискван в определения раздел? Какво дори на някои места имам като предложение, какво би трябвало да се направи, какво не е свършено в нашата образователна и практическа система, а би трябвало. Искам съвсем конкретен пример да дам от изложението. Това е, например, проблема с решаване или поведение при кризисни ситуации. В анестезиологията те се случват всеки ден. Айде да не е при всеки болен, ама доста често се случват кризисни ситуации, като кризисните ситуации в анестезиологията са свързани с нарушения на физиологичните дейности на пациента. И всяка една криза, тя трябва да се решава много бързо. И трябва да се решава правилно и тогава става без последствия. За съжаление, в нашата програма ние обучаваме бъдещите медици, анестезиолози дори, изключително слабо в тази дейност, в тази област. Как се решава криза? Всяка една криза, във всяка една област се решава по 10, да кажем, точки, които 10, да кажем, най-общо 10 големи неща, които трябва да се правят, които се детайлизират в определената специалност. И това не съм го измислил аз. Това всеки един от нашите зрители ще разбере. Това е започнало да се практикува по този начин от авиацията. Всички знаем, че в авиацията и в самолетите, и в космическите така движения и кораби винаги възникват някакви ситуации. Те винаги са кризисни. Както в авиацията, така и в анестезиологията. Но винаги или в огромното болшинство от случаите се решават. И най-добре е да се обучават хората, на които предстои да работят една такава тежка, сериозна, отговорна и от тях зависещи животите на много хора работа, как точно да го правят. Това е една малка част от книгата.
която съм представил как би трябвало да бъде решен този въпрос. Много простичко се нарича. Това са не технически умения. Особено в медицината, техническите умения можеш да ги прочетеш, да ги тренираш, как да ги правиш, да ги тренираш, да започнеш да шиеш бързо, да режеш бързо, нали? Или в типични наши дейности на анестезиологията, те се учат. Но не техническите умения е как да се справиш в спешна, кризисна ситуация, как да взимаш бързо решение, как да оборудваш околната среда, в която работиш, разбира се, така, че когато възникне нещо, ти да знаеш веднага къде и какво да направиш, да ти е под ръка, всичко да е подредено, как да управляваш един екип. Всичко това са не технически, строго технически умения, искам да кажа, като такива във всяка една област и в частност в анестезиология. Това е част от книгата, както има история, има как виждам аз бъдещето на анестезиологията и не само анестезиологията, интензивната медицина. У нас те върват заедно. Доктор Желев, кризи и трудни моменти винаги ще има. Важно е да научим по-младите от нас как да се справят с тях. Стараеме се да ги обучаваме. Така че всичко зависи от тяхното желание. И тук искам да обединя думите на професор Политиканов с вашия въпрос. Значи има паралел между изкуството и медицината и като общество цялото. Първо това, че изкуството, най-вече златното правило на изкуството е общуване. Не може да бъде изолираното изкуство. То се прави за публично употребление. Така и медицината е общуване на доктора с болния чрез техника, но най-вече с емоции. И винаги съм казал, че едно оперативно лечение не е мое или на болния. Това е наше общо дело. И ние на тази почва на лечението трябва да общуваме. И като тръгнем да общуваме, там идват анестезиолози, идват лабораторни изследвания, образни изследвания. И трябва да се общува. Трябва да се общува. Така младите доктори първо това трябва да го разберат. Има такова понятие, че медицина е вид изкуство. Така започва и книгата. Трябва да се общува. Медицинското изкуство е най-благородното от всички изкуства. Хипократ. А аз като читател да отворя една скоба. Изключително ми хареса разделът, посветен на истините, лъжите, любовта, обеща, успехите, щастията и нещастията. Кратки фрагменти, кратки текстчета, посветени на тези нравствено-морални, етични норми в контекста на професията. Изключително приятен раздел и кратък, без излишни обстоятелства. Те нещата са ясни тогава, когато са кратки. Или кратките неща са по-ясни. Това е, може би, най-личния, както стана в началото въпрос, раздел. Така ги виждам аз тези неща, разбира се, в професионален план. Много ми хареса вашия анонс в началото за медицината, културата и бъдещето. Можем дори да си поиграем с думите. Това, което доктор Желев каза, е съвсем вярно за култура на медицината, но не трябва да забравяме, че всъщност, може би все по-често, аз поне си мисля за медицина на културата в днешно време. Безспорно, в бъдеще време всичко ще се развива, и медицината, и културата. Технологиите все повече и повече ще се намесват и се намесват в медицината, доколкото разбирам и в културата напоследък. Във всеки един човек, който работи медицина, е жив човек. Той има своите усещания, своите морални устои, своите недостатъци, своята умора, своите нежелания, своето отношение към пациента. Благоприятно е тези отношения към пациента и между пациента и лекаря винаги да са положителни, но повярвайте ми, не е така. Ние сме, всички сме живи хора, всичко се случва, въпросът е професионализма да излиза напред и дори да имаш негативни усещания, нощес да не си спал, да
си зле финансово, да твои близки да са тежко болни, за тях да мислиш към пациента или когато стигнеш до пациента, всичко това трябва да остане назад. Не е лесно, нали? И не винаги се случва. Трябва да сме откровени. Така е при всеки един жив човек. Той има своите добри страни и своите лоши страни. Имах една добра позната, която казваше, много е важно на коя страница на книгата на твоя живот ще бъде отворен, ще бъде отворена в конкретния момент. А това е доста метафорично казано, предполагам, всеки ще го разбере. Днеска си такъв, утре си инакъв. Опитал съм се в този раздел да кажа моите усещания в областта на истината, на щастието, нещастието, по време на работа или свързано в работата. В тези 40 години, които съм, нали, натрупал опит, всеки ще каже и ще разбере, че е имало от всичко. По-много, по-малко. Така е. Благодаря ви за гостуването. Редакторът на предаването Бистра Варнева плахо ми напомни, че времето ни е изтекло, за което много съжалявам. Имах още много въпроси. Надявам се скоро пак да ни гостувате, а не след 2 години, защото сте гостували преди 2. Каним ви по-често. Надяваме се да няма пандемия. Ако няма пандемия, ще бъдем тук. Не, по културна тематика, по съвсем други теми да оставим здравните теми на предаванията, които са за това. Благодаря ви отново за отделеното време.